следващите минути ще видим един репортаж, посветен на Алекс Първанов. Едно изключително талантливо момче, което обаче загина налепо. Български студент, който успя да омагьоса театралните сцени в Виена и в Ню Йорк. Въпреки налепата смърт на 20-годишния Алекс, неговото творчество продължава в полет. Изкрящият му талант и невижданият му успех са повод във Виена да бъде основана стипендия за млади актьори на негово име. Разказът е на Благой Цицелков. Александър мечтае да израсне като актьор от световна величина. С отличен успех завършва световно известната Терзианска академия във Виена, където се обучава от 10 годишен. След това учи политология в Лондон и се отправя директно към световно известния театрален и филмов институт Ли Страсберг в Ню Йорк. Място изградило поколение звезди от световна величина, сред които Ал Пачино, Мерлин Моро, Робърт Де Ниро, Скарлет Йохансон, Ума Търман и не само. Място, на което младият българин с австрийски корени печели сърцата на своите преподаватели, колеги и почитатели. Александър е смело момче, вдъхновен, добър мислител, философ и същевременно голям джентълмен. С много голяма любов към хората и живот и с голямо сърце. Въпреки нелепата смърт на Алекс, майка му говори за него, сякаш е още жив. Той наистина остава жив в спомените и сърцата на всички, които са се докоснали до уникалният му талант. Изключителна чест е, че Театралният и филмов институт Ли Страсберг в Ню Йорк основава стипендия на името на младия актьор. Най-хубавото и най-великолепният жест, който института предлага, е лично самата Ана Страсберг е готова да организира и да подари в името на Алек първият мастер-клас в Европа. Съпругата на създателя на академията Ана Страсберг е готова да помогне на бъдещи артисти, а академиите им могат да обхванат максимум 25 деца. От Театрален и филмов институт Ли Страсберг в Ню Йорк изпратиха писмо няколко дни след като изпратихме Алек, в което ни увериха и потвърдиха, че създава стипендия на негово име, с което да бъдат подкрепени други млади таланти и да могат да се развиват в театралното и филмово изкуство. Самите преподаватели, които правят мастер-класовете в София или в Виена, те ще излъчат едно от всички тези деца, което със стипендията на Александър ще може да учи в Ню Йорк. Нашата идея на Сдружение изкуството на Алекс е тези мастер-класове да се провеждат, редувайки се между София и Виена. След загубата на 20-годишният си син, майка му, Малина, започва да пише стихове. Покажи ми рая, адът го видях, научи ме да живея, заведи ме там, където спрях. Покажи ми рая, тук аз вече бях, научи ме да живея, заведи ме там, където спрях. Не случайно нарекахме проекта в полет, защото съприкосновението на Алекс с неговите приятели очевидно ги е окрилявало за по-нататък, за по-напред, за по-нагоре и за по-хубаво. И по тази причина се осмелихме да поемем и да вярваме, че този проект има много сериозен смисъл. В полет се казва и книгата, която майката на Алекс подготвя с приятелите на младия актьор. А във Виена ще бъде поставена негова скулптура. Автор е Георги Чапкънов Чапа. Това ще е първата българска скулптура в Австрия. Една майка никога не може да прецени колко всъщност може нейното дете. Тя винаги иска още и още. И в един момент, получавайки писмата на неговите приятели, колеги и преподаватели, осъзнах, че той наистина много дълбоко е докоснал хората, с които е работил и живял. Това, което най-много крепи, това, което те прави отново човек, това, което те ражда за живота отново, това са онези млади, усмихнати лица, онези момичета и момчета, които вече са поели по живота напред, реализират се, с които постоянно съм в контакт. Това е нещото, което ме вдъхновява и ми дава сили да вървя напред и което мисля, че е най-смислено в живота. В полет младият Алекс успява да обедини хора и съдби от няколко континента. Любовта му към живота, желанието му за свобода, талантът му са успели да проникне в сърцата на ималите щастие да го познават. В полет той ще помогне и на млади творци, за да продължат по неговите стъпки към голямата сцена. Място, на което малцина са призвани да предават послания за смисъла на човешкия живот.
Нещо, на което Алекс ни научи, оставяйки вечно на 20.